категория до 86 кг. Денис Ебазеров от Чуменска крепост в червения тъгъл. Той ще се изправи срещу Васил Пиралски в спортен клуб ТОП. Пиралски е с обратен гард. Скадал Маваши, падна в ръкавицата шуменеца. Размяна на кикове. Ляв в тясно круше. Пуска сега Пиралски. Пиралски. О, какво тясно круше. Пуска Денис. Преуспява да сме посоките Васил Пиралски. Вие да задържи дистанцията. Виждаме Денис как се втурва напред в серии. Добра подсечка сега. Дясно Маваши. Дясно круше за Денис. Държи в клинч Васил, не иска да пусне. Доста сила влага в тези крушета Денис. Дясно Маваши, дясното круше на Денис пропуска. Дясна подсечка след това. Беше след командата стоп. Ляво круше за Васил. Ляо Маваши. Сега ляо круше, дясно круше пуска Васил Пиралски. Още едно ляо круше, точно в целта. Опитва се да избегне от централната линия на атака на Денис Базеров. Но той не се спира. Дясно, ляо круше, дясно. Александре, ще му научиш името, ама... Пиралски, ще ти Пиралска и Пиралска. Ляо Маваши за Васил. Дясно ляво круше, още едно дясно круше. Тръгнали за кик Денис Ебазеров, но гонга го спря. Страхотно представяне на двамата състезатели до момента. Начална рунда. Дясно Маваши, ляв прав след това за Денис. Реферът се намесва. Някакъв проблем от главната съдийска маса. Но имат проблем с компютрите. Двубоят е подновен. Дясно круше, ляв прав, ляво Маваши. За Васил. Още едно ляво Маваши. Ляв прав, дясно круше. Обаче виждаме как Денис не спира да върви напред. Лявото круше пропусна на Ебазеров. Добър сайдстеп направи Васил Пиралски. Още един сайдстеп. Дясно круше, ляв прав. Изтегля, след това успя да изтегли дясното круше на Денис. Дясно Маваши, отново това дясно круше. За жалост пропусна този път. Две крушета и кик, още едно круше. Размяна. Голямо сърце показва Денис Ебазеров. Ляв, дясно круше за Васил. Плъскаха се двамата отново. Реферът не може да ги раздели. Дясно Маваши, Васил му връща ляв, прав и дясно круше. Денис държи. Проблем с каската.
тресен прав за Денис. След това опита и подсечка. Ляво круше за Васил. Беше пресечен от Денис с нялото тясно круше. Ляво Майгери, ляв прав за Васил. След това добър сайд степ. Опита и втория, но неуспешен. Те разменяха по няколко удара, двамата ли чисти. Края този рунд. Доста изтощени ми изглеждат и двамата състезателя. Да видим кой ще е по-волевият в този последен трети рунд. Който мисля, че всичко ще се реши. Размяна на кикове. Ляво тясно круше, ляв кик за Васил. Опитва се да задържи далечната дистанция, но Денис не му позволява. Ляво круше след командата. Ще лека забележка от рефера. Размеят си кико. О, какво ляво круше за Васил Пиралски. Въпреки това Денис толкова голяма инерция беше направил, че нямаше как да спре. Денис е разлюлян. Васил тръгва напред. Денис връща тясно круше, доста хаотичен е. А ляло ма ваше. Тук имаше лека забележка. След команда брейк трябва да има крачка назад. Ляло ма ваше за Васил. Ляло круше отново. Тясно круше, попадна в целта. Но това ляло маваше, този път в корема на Денис. Още едно ляло маваше. Денис изглежда много уморен. Дига ръка, има някакъв проблем. Тива във ъгъла. Чистота. Тук малко не има никой. Последни секунди на двобоя. Бро, ляво ма ваше за Васил Пиралски. Денис вече се улюлява. Голяма умората. И край на този двубой. Този доста изтощителен за двамата състезатели двубой. Показаха каквото можаха. Видим сега съдиите какво са решили. И победителят топ файтерс Васил Пиралски.